Le pacto. Le pacto. Nu knevrč. Ki vam bo. Čakaj. Ej. Pacto na čovko. Brzo. Upare. Eto. Tako. Sire. Etertili. Ki vam bo. Gidi. Где-то. Человекса. Котика. Знаки, котика. Мой скучный. Торио. Или Лирик. Вена Панаймаки. И Хева. А бы фокусирай бы, не пакли. Look clever. Стильный. Мистер Джекпот. Жок от Эйзо, Баки, Снежен Човек, Angel of Death, Doom Calibur, Борката, това е Фризворда и Ники Ча, който също много меки. Да, пада много меки. Фокусирай, бе, какво ти става? Яко, а? Много ти живе. Това е по-тежко от мене. Едва му се отваря. Кивам го. Води по 47 предложи. Не знам. Пак там началото.